Здравейте хора, днес има потребност да скадира нещо лично за себе си, за да си направя една справка, аз не съм най-големия кръг. Така, ще започна от там, че работи като оперативен счетоводител 2 години и половина, но всеки един творец ще разбере как съм се чувствал през това време. И така, преди съществената част ще споделя, че имам диплома за висше образование по международни икономически отношения, имам свидетелство за предприемачески менеджер, имам удостоверение за сладкарство в курс, имам и свидетелство за интериорен дизайн, както и имам диплома по графичен дизайн и диплома social media маркетинг експерт. И така, съществената част е, че бях пуснал може би около 300 CV, при които получих много малко обаждания и обратна връзка, при което винаги отговорът беше с благодаря ви, не успяхме да продължим с друг кандидат. Така, за справка, сам казвам, че на едно от местата, които бях кандидатствал, беше в Сенсей за продавач на 4 часа. Нали, не съм кандидатствал за инженер, това беше причината и да започна да се занимавам с това, което наистина на мен ми идва отвътре. Така че ще съм много благодарна, ако подкрепите един гладен телен човек, като разгледате творенията, които създава за вас. Благодаря. Здравейте хора, днес има потребност да скадира нещо лично за себе си, за да си направя една справка, аз не съм най-големия кръг. Така, ще започна от там, че работи като оперативен счетоводител 2 години и половина, но всеки един творец ще разбере как съм се чувствал през това време. И така, преди съществената част ще споделя, че имам диплома за висше образование по международни икономически отношения, имам свидетелство за предприемачески менеджер, имам удостоверение за сладкарство в курс, имам и свидетелство за интериорен дизайн, както и имам диплома по графичен дизайн и диплома social media маркетинг експерт. И така, съществената част е, че бях пуснал може би около 300 CV, при които получих много малко обаждания и обратна връзка, при което винаги отговорът беше с благодаря ви, не успяхме да продължим с друг кандидат. Така, за справка, сам казвам, че на едно от местата, които бях кандидатствал, беше в Сенсей за продавач на 4 часа. Нали, не съм кандидатствал за инженер, това беше причината и да започна да се занимавам с това, което наистина на мен ми идва отвътре. Така че ще съм много благодарна, ако подкрепите един гладен телен човек, като разгледате творенията, които създава за вас. Благодаря.